Това е селцето Панайя, горе в планините на Тродос, в Кипър. Училището. Красивата селска черква. Масли има навсякъде, като ги в двора на църквата. Тръгвам леко по централната селска улица. Така се добива представа за селцето Панайя. Това е на 30 км от Пафос, в гръцката част на Кипър. Ето, даже тук според табелките може да идиш накъде отидеш да се върнеш към Пафос или отидеш на манастира Кико. Централната улица и селски пейзаж. Селцето е горе, високо в планината. Много е красиво. Предполагам и през лятото, и хладно, за разлика от долу покрай морето, където високите температури в комбинация с влажността създават ад за живеене юли-август. Но тук със сигурност е приятно. Добива си представа. Типични сърца високо в планината. Калимера. Аз сега.